Пепка, как е, брат ми? Пепи, добре ли си? Супер. И малкият тарикат да си остави тук телефона. Тук да дойдете до мама и до тати, да ви заснемеме. Уважаеми дами и господа! Да-да-да! За мен е удоволствие, чест и привилегия да дам официален старт на клубона. Заради това, че днес сме се събрали да отпразнуваме светото кръщение на принцовете, на Пепи, на Варван. Може да бъде звети! Малко да реагирате, защото родителите са много щастливи и развълнувани. Посрещат своите гости, които им казваме добре дошли. С голямо удоволствие ви посрещаме. Разбираш ли, коце? Може... Ако имаш време, ми так... Като, ако нямаш работа, нещо друго, ако нямаш накажемент, да удариш едно рамо тук с мене с твоя годин тон, звук. Дами и господа, ladies and gentlemen, знаете, че днес най-важни гости са именно кръстника Дидо. За неговото прекрасно семейство, може ли ебо ни смети да не се притеснява, да не се срамува? И за Валерия, тя кръстницата ни, шефката. Супер! Посрещали си гостите, брат ми? Добре, връщаме от начало касетката. Пепи, йо! Искам да подирате това прекрасно семейство. Те го заслужават. Дълго време се подготвяха за този важен ден. И ето, че дойде момента на 100% да направим кефа на шефа и за неговата жена. Али така? Един живот имам и го давам за вас. Здраво ще работя за вас. До край ще се раздавам вас. Една жена, ответте ми деца. Дай! Хайде, Европа, хайде, шамиони! Йоше! Тук ли сте? Малко шуми атмосфера! Кръстника тук да дойде на светлините, да го видим колко е годин. Хайде, Дидо! И за Валерия специално. За най-мощни кръстници. За колегата, за Салиока.
След една кратка консултация се разбрахме с кръстника. Каза музикалното ми желание това да са щастливи родителите за тяхните скъпи дечица, за главните виновници, за кръщаниците, за Пепи и за Барбан. Малко не искате да намалете на микрофона да не канти. И той казва, искам някаква готина весела песен. Вика в коя гама, кот се вика в доминор. Пожелаем на кръстика, Дидо и за Валерия. Песента живота ме обича. Поздравяваме най-готиния щастлив татко за неговата скъпа принцеса, за неговата половинка на сърцето и за принцовете! Може ли Бог от освена за тях, за най-готините? Живота много ме обича, защото съм негативича. Уса ме успокоява, всичко ми се получава. Зата никога не давам, никога не се предавам. Винаги съм позитивен, кръстика е финансово стабилен. Ето е човек! Обръщам се към таткото. Къде ти е уискито? Че нещо ми вижда, вижда тук, че ти пресъхнава глътката. Дайте му уискито, моля ви се! Ето с тези дена се зла голямото сърце. На здраве казваме на таткото, да му е хубаво настроението. И аз ще ударим една за извивките. За най-готиния тате! И, проба, друго е! И твоите танци след една глътка по-готино става! За най-готините момичета, шаферките, може ли да седете горе, принцесите? Много ме обича, защото съм негативичан. За ме успокоява, всичко ми се получава. Зата никога не давам, никога не се предавам. Винаги съм позитивен, я съм оставилен. Ора, ора, е, ора. Валерия, може ли за момент? Сега изборихме желанието.